ще играем така с един приятел. Кажи хай на YouTube. Кажи хай на YouTube, бе. Напиши го, лампир. Днес ще правим едно PvP в неговия сервер. YouTube, така, написал го. Айде да започваме пилот, което почваме. Така. Да, с 60 FPS съм дал, господа, вече. Да. Чакай. Ма не беше честно, аз ти мога да... Това не беше честно, аз ти мога да... Такова. Специално биш, не ме би. Да си взема нещата. Чакай да се приготвя. Дай ми суетница. Не, аз го имам. Чакай. Не. Чакай малко. Чакай. Така. Първо се избера. Ще имаме една голдана ябълка и дай. Ау. Стигай, това е много ужасно. Бъз. Тая го бия. И да развалям най-епичната битка на света. Нали си е без хак? Чакай малко. Спи. Моля, спи, бе. Чакай. Малко да си вземем почивка. Пиши в чата 10, 9, 5. Канка. Излагах те. Хай стигай, пак му навеждаш сега. Чакай, лагаме. Плиз. Чакай, нема. Омага, баци якото. Ще видя къде е спали. Да. Ще изпия стенчета да убия по-лесно. И Sweetness. Не. Чакай, лагуй. Чакай. Казах ти, чакай. Не да ме убиш. Защо ставаш пак да ме убиваш? Аз ти казах чакай, защото ми лагна Майнкрафт. И това беше, дами и господа. Стигай. И това беше, дами и господа, да не е харесал.